Здравейте, аз съм Шерл Хекс и добре дошли в първият епизод на Need for Speed Heat. Тази игра чакам от изключително много време. Знаете, че имах проблем с записвачката на PlayStation-а и поради тази причина прекъснах предната Need for Speed. Но този път съм на компютър и гарантирам, че няма да имаме никакви проблеми, така че ще скъсаме гумите на абсолютно всички коли. Преди да започвам, разбира се, не забравяйте, че ако искате поредица на нея, пръснете лайк бутона и се абонирайте, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. И освен това, ако все още има хора, които не знаят, в неделя правим ролплей филм на живо във Facebook страницата ми, линк към нея може да откриете долу в описанието. Лайфът ще бъде ексклузивен и ще може да го видите само тогава и след това няма да го има никъде. Другото, което е, виждам, че много от вас казват, че нямат Facebook, това е никакъв проблем, може да гледате дори без профил. Просто отивате на линка в описанието в неделя в 19:00 и гледате. Опа! Преди да започнем, искам да благодаря на ZombieG, че ми предоставиха играта, така че ако желаете да се закупите, може да го направите от техният магазин. Линк към нея ще има долу в описанието. Също така може да използвате промокодът HEX19 за 10% отстъпка. В днешната епизод ще игра с контролер. Зад кадър ще инсталирам воланът и педалите, за да тествам как е с тях. И ако се управлява добре, следващият път ще си инсталирам трети монитор, ще сложа още камери и ще направим мега див епизод. Имаме онлайн и соло, мисля, че ще бъде много по-интересно да играем историята. А пак онлайн може да разтъкам с вас. Знаете, че в Discord имам канали за различни игри, ще направя една за Need for Speed. Може да влезете там и ще се съберем и ще цъкаме някой път. Така, да видим какво се случва сега. Графиката е трепач, хора. Майко! Чакането тотално се заслужаваше. Надявам се управлението да бъде яко, защото на повечето състезателни игри това куца. На предната беше наистина добре. Да видим на тази как ще бъде. Надявам се градът да бъде по-голям. Полиция забраняват уличните състезания. Къв си ти, бе? You can get away by just hitting the gas, then you're in for a surprise. В грешка си, приятел. Trust me. There is no escape. Няма изход. Ти пък ще кажеш. Ще ги пробваме полицейските коли колко са бързи. Това ли е първото състезание, на което ще се включа? О, да. Яко! Нямам идея обаче как се включва нитрото. Аха, ето така. Окей. Притеснявах се да не натисна ръчната спирачка. Все още не знам как да се превключа и камерата, така че за момента ще играя с тази. Мале, играта е наистина дива. Ох бе! Някъде забойче няма ли дима? Оле-ле, полиция! Я се разкарайте от тук! Уууу, как му удари! Газ до дупка! Няма да ни хванете, гадни полицаи! Честно казано, не очаквам на първото състезание да съм първи. Опа-ля! Как мога удря! Гад мръсна! Какво съм ти направил, бич? Като цяло, дрифтчетата мисля, че са направени добре. Поне се опитах лекичко да дрифна на онзи завой. Рич, я се разкарал тук. Абе, защо полицаите имат такива коли, бе? Къш! Къш от тука! Въшка! Абе! Тия ще ме хванат! Разкарайте се! На 70% сме! Спирачка! Газ! Идеално го взех този завой! Така, на трето място съм. Като цяло, мисля, че място в момента няма значение. Абе! Този е плътно до мен. Гад мръсна! Няма ли да се разкараш? Опитвам се да го
изкарам от тресето, обаче не ми се получава. Оле-ле! Вторият и третият са пред мен, аз станах четвърти. Стой, пак съм трети! Няма да мога да го настигна! Колата не ми е чак толкова бърза. 95%... Еми трети! Мисля, че е добре като за първо състезание. Уху! Нямам търпение да си купя моя кола, да си я тунинговам както си искам. Доколкото видях в интернет, защото гледах адски много ревюта, тунингът на колите е брутален. Опа! Той пич все още е зад мен. Какво стана? Бле! Катастрофа! Опа! Падам от моста. А! Ти сега ме блъсна! А сега се опита да ме спасиш! Пляс! Замина колата. Не, фре, брата, бе! No, Shaw. This is on you. You're gonna wish you never survived. Who says he did? Я, моторче. Коя е пак тази? What are we doing here? Sending a message. Wait, stop! Hey, he said. We're on camera back there. Shaw, hold me. Добре, определено усещам, че играта ще има яка история. This is how we work now? These crews gotta learn. You try making a mockery of my unit, you're gonna take the fall. Frank, you're smarter than this. Този изтри записите? You wanna send a message? You need a messenger. You, get out of town. And if we see you or any of your crew around here again, you're gonna be joining that car. Мале, тия ме гонят от града. Както и екипа ми. Това не е добре. Със сигурност трябва да внимавам. Това може би е шефа на полицията. Лошо момче го играе. Ще го скъсам аз другия път. Дим да ви няма, ей! Ще видите вие, ще се върна с по-яка кола. Да ме хванете. Адидасче! Кепиш ме. Опа! Hey! What happened, bro? Where the hell is your car? Hey! This is bullshit, Anna. Yeah, I'm out. I'm going back to Ventura and I'm taking Richie with me. But we're a crew! Not anymore. Тази е част от отбора ми. Gonna walk to Ventura? Yeah. Ще ходи пеша. On your own. Сигурен съм, че ще събера отбора пак. Мисля, че и в предната ни госпит нещо подобно стана. Те бяха разделени и се събраха. Уляля! Вау. Каква красота. Тук имаме гаражче. Ме карате да си избирам една от тези коли ли? Обаче гаража е брутален отвътре, хора. Погледнете само колко купи има. Предполагам са все от улични състезания. Не знам. Тук има някаква снимка. Айде стига си говори по телефона, не е уважително така. Ето го този гъдняр. Всъщност той не е виновен, другия ме блъсна. Бла-бла-бла-бла-бла-бла. Много мразя да слушам понякога. А така! Браво! Точно така! Кепиш ме, брат.
I got a CID. Ooh. Cops insist. Хайде, хайде, хайде. Чакам си колата. О, трябва да си избера герой. Това определено го нямаше в предната игра. Доста по-яко е, когато имам избор, макар и да не мога да си ги направя както пожелая. Това е така ме кефи. Искам да видя кой ще направи най-як жест и ще избера него. Да, брат, разбрахте. Абе, направете нещо интересно, бе. О, боже, колко сте скучни всички. Не знам защо той тук ме радва най-много. Ще избера него, може би. Я да видим. Косата му ме радва. Добре, мога ли да видя и другите отблизо? Честно да ви кажа... Почти никой не ме кефи. Добре, сигурно е, че ще бъде този. Нито един от другите просто не ми грабна окото. Out of town, huh? Name's Lucas. How can I help? Aha, Lucas. Already his cars out of here can compete. От него ще си купувам коли явно. This for the showdown? Yeah, I just want to get out there and race. Ooh, ще се състезавам. Много ясно. The man's been crazy past couple days, so stock's down. But но ме кефи как е облечен героя ми. И прическата му е много шик. They're good. Won't you take a look? See if you're interested. Йоу, да, заинтересован съм. Ford Mustang. След което имаме BMW M3, Nissan 180SX и Chevrolet Camaro. Като гледаме характеристиките, тези трите коли са почти еднакви. Но когато отидем на Камарото, вау! Доста по-напомпано от останалите. И поради тази причина ще вземем него. А, не ми дава да го взема, защо? Поради каква причина тогава изобщо е сложено тук? Ох, трябва да избирам между тези трите явно. Нищо против Форда и BMW-то, обаче ще взема Нисанчето. Естествено, по-нататък ще го сменим. Това е само първа кола. Nice choice. Can't wait to try her out. I know some people at the showdown. See about getting you a race. Ooh. Gives me a chance to make sure she's working perfectly. А така. What do you say? Sounds good. Всички сме доволни. Това е картата. What? Мисля, че е доста по-яка от предната. Тук имаме състезание, което ще ми донесе печалба от 8500. Аз имам 0 в момента. Така, разбрах как да си сменям камерата, но нямаме first person. Колата за момента не изглежда чак толкова добре, но съм сигурен, че с времето ще я направим доста по-яка. Изключих радиото на колата, тъй като може да направи проблеми на клипа, и промених мерната единица да ми бъде в километри. А ние сме точно пред състезанието. Окей, спираме тук! И да започваме. Първо състезание на нашето Нисанче. Да видим как ще се справи. Hey, Dex. Hey, be gentle with my friend here. They're breaking in a new car. If it's one of yours, it's half broke already. You joining us? Nah, man. I run practice races for beginners if you need to get up to speed. Yeah, yeah. Този нещо си мисли, че няма да се справя. Абе, пич. 3, 2, 1. Както тук, мале, колко много публики има, хора, откриваме сезона. А то пица, защо има картинка дори? О, не. Той е с наистина бърза кола и мисля, че е нещо като бос. Това и не знам. Както се налага леко да направя дрифт. Пич, разкарай се от тук. Първото място си е мое. Не си го давам. Оп, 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 оп. А, мале, въй, гледайте как ме блъска! Абе, хора, какъв е той, бе? Колата му е мега бърза! Тук просто натиснал педала до дупка и той ме изпревари то доста! О, не! Би трябва да сме с равностойни коли! Окей, видял се, че трябва да се боря за втората позиция. Първата, той няма да го настигна. Не
съм свикнал още с управляването, пък и ми пуснаха някакъв мега бърз. Его и този Спарки! Шш, приятел! Съжалявам. На теб обаче... А, това какво беше? Нямам идея. Определено му с дрифтовете трябва да се потренирам. Позабрал съм ги. Ами, второ място като за първо състезание. Нищо. Айде! Приключваме! GG! На началната сцена завърших трети, сега втори. На следващото вече ще съм първи. А, награда от 7400, не е зле. Обаче този Декс беше с наистина напомпана кола. Сега трябва да отидем до работилницата, за да си направим промени по колата. Оу! Когато се удрям, реално колата ми се чупи. Ай! Това преди го нямаше. Сега трябва да си плащам за поправка. Ето го магазинът за части, пристигнахме. Нека видим какво предлагат тук. Удри! Вътре няма никой. Може би това е човекът? А! Жена? Това не е ли онази в началото, дето беше? О, да, тя е. Мале, какво съм я направил? You could say that. He's my brother. That used to be mine. Won my first race in that bad girl. She's perfect for someone just starting out. Тази кола е трябвало да бъде нейна. I'll stock us limited round town because of the showdown. They're only selling if they know you're gonna put the parts to good use. Who says I won't? Okay. Rookie's got confidence. How about a chance to prove you're more than just talk? Let's do it. Give me your phone. Ah. I'm Anna. There's only one way to make a name for yourself around here. Опала. Вземай, приятел. What, that's it? Ah. I gotta make some calls. You stay on that thing. I'll be in touch. Okay, super. Това беше тест драйв. С тази мадама имаме мисия, която е част от историята, така че отиваме към нея. Опала! Ето тук на тази бензиностанция ще ме чака. Дайте да намалим. Оп, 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 оп. Идеално. А. What? Това ми хареса. Been waiting long? It flew by. Къде ще ме води сега? Where are we going? There's a race down by the beach. You're not the only new face in town. Състезание до плажа? Добре, давай. Следвам те. В момента реално отиваме, за да се създадем име и да знаят останалите срещу кой се състезават, така че да ме записват в състезанията. Кени, кой е Кени? Може би някой друг състезател? Той също ще участва на това състезание. Вау! Предполагам, почти стигнахме, защото минахме покрай плажа. Абе, какви са тия рязки завои, бе, жена? Гледай я! Вау! Това изглежда яко. Тази ще се опита да ме снима, докато карам. Целта ни е да сме първи, окей. Веднъж бяхме трети, после втори. Време за първото място. Казва дупка! Оу, Яна се състезава! Добре! Опаля! Опитвам се да си пробия път. Добре, за момента успявам. Абе, пичове, фейрплей, бе! Какво се блъскате? А така, първи съм за момента. Все още нямам нито за жалост. Може би по-нататък играта ще ме накара да си купя. Окей, ау, аз откъде минах? Бъй! Добре!
Малко чойтнах, без да искам. Извадих късмет. Все още не знам картата. Трябва да я понауча малко. Добре, имам огромна предина. Аз ви казах, че този предния дето ме би нещо, колата му беше напомпана. Сега пак имам чувство, че моята е твърде бърза. Защото ги скъсах останалите. Опаля, тук сме леко в дясно. Абе, приятели, разкарайте се от пътя! Ой! Това е лошото на уличните състезания, защото има и други коли. Ого, каква преднина само! Те останаха някъде в историята. 500 метра. Ето тук някъде финиша. Изи пизи! Първо място с 500 метра преднина! Ау! Мале, чакайте! Опаля! Добре, че не се хвърлих някъде. I got some dope shots of you in the race. I can't wait to post these. Yo, check it out. Имала добри снимки. You see anything you like? All of them. Think they'll be up for a race? Nice try. What? You got a little way to go before they give you a shot. Добре, с тези пичове със сигурност не мога да се състезавам. They've been around for years. Showdown floods this place with new blood. Мале, какви супер кули само. Once you're in, it's access to everything. Best cars, Макларани, Ферарита, Поршета. Ай! Ще ми трябва доста пари, докато си купя такава кола и аз. Едно мога да кажа, играта тотално си заслужава. Когато за първи път пуснаха трейлерите, не останах впечатлен, но сега когато я играя, на съвсем друго мнение съм. Ами хората, тук ще приключвам с този първи епизод. Ако искате да гледате възможно най-скоро следващият, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!